Forward PE ratio сравнява следващите 12-месечни печалби на дадената компания с моментната й пазарна оценка. Средното ниво за S&P 500 през десетилетията е около 16, но както казва и Питър Линч, окей е да надплатим над това, ако компаниите растат с високи проценти. След малко ще видим с колко и дали растат най-големите технологични компании, за да може по някакъв начин да окачествим дали тяхната оценка е справедлива. На таблицата също може да се види, че има 6 компании с пазарни оценки от 500 милиарда до 1 трилион долара. Средно тези компании имат отново изключително надценена пазарна оценка. Въпреки че най-скъпите компании са с най-високи нетни маржове, тяхната пазарна оценка е необоснована към момента. Това обаче не означава, че тези компании са лоши като компании. Както казва Уорън Бъфет, има стотици компании, които са страхотни, но просто са отвратителни инвестиции. Важният въпрос е защо и каква е разликата. Разликата е, че ако днес надплатим изключително много за дадена компания, дори тя да е тук след 10 години или след 20 години, нищо не ни гарантира, че ще имаме позитивна доходност и че цената след тези 10-20 години ще е по-висока от днешната. Ако надплатим прекалено много, си гарантираме бъдеща лоша възвръщаемост. Винаги помнете, че бъдещата възвръщаемост зависи от днешната цена и растежът в бъдещето. Това, което може да се наблюдава от таблицата е, че по-евтините компании имат по-ниска в момента пазарна оценка, което предпоставя за по-големи възможности там. Говорейки за растежът на тези компании, сега ще погледнете и графиката, показваща растежът на FANG компаниите. Facebook, Amazon, Apple, Netflix и Google. За първи път от 20 години насам през 2023 техният реален растеж е негативен. Единствената причина да надплатим високо PE съотношение за дадена компания е ако тя има ясен и видим моментен и бъдещ растеж. В случаят не само, че този растеж липсва, ами и самите компании имат негативен реален растеж. Реален означава, че инфлацията е извадена от номиналния растеж. Нека направим и пример. Ако една компания расте с 25% на година, но инфлацията е 10% през тази същата година, реалният растеж на компанията е само 15%. Тоест в момента е ясно и видимо вече за вас как най-големите технологични компании са изключително надценени. От началото на годината S&P 500 е нагоре с 13% приблизително и сега на следващата графика може да погледнете откъде идва и тази възвръщаемост. Тя идва от следните 10 компании. Всичките се водят технологични, за да правим пари в пазарите трябва винаги да ходим срещу стадото, а не с него. Казвайки това, искам сега да погледнете и следващата графика, която показва кои глобални пазари са най-добре за инвестиране към момента. В сиво са нивата на Forward PE съотношението за последните 25 години, т.е. самият така наречен рейндж или диапазона, до който са стигали нивата. Лилавата линия показва средното ниво за периода, т.е. ако моментните нива са над тази линия, това е зле, ако е под нея е добре. Средно-синия квадрат показва точно тези моментни нива, докато тъмно-синия показва нивата от края на 2021. Най-подцененият пазар спрямо средното си 25 годишно ниво е японския пазар. В момента средното Forward PE ratio за компаниите там е само 13,5, което е доста добро ниво и означава, че има много компании, които се търгуват на нива от 5 до 10. Ако нивото е 10, това означава, че ние имаме 10% доходност от самия бизнес. Ако нивото е 13,5, това означава, че очакваната ни доходност или така наречения earnings yield ще е 7,4%. Намираме това като разделим 100 делено на 13,5. Колкото по-ниско е PE съотношението, толкова по-високи ще са нашите бъдещи възвръщаемости и доходност. Това е нещо много важно, което трябва да запомните.
Европа е следващото място, което наблюдава най-голяма разлика спрямо средното си ниво, докато Китай към днешна дата предлага най-ниските оценки на публични компании. EM означава Emerging Markets и това са пазари в развиващи се страни, взети като средна база. Единственият главен световен пазар на акции, който е надценен, е американският пазар с моментно ниво от 18,2. Според анализ на JP Morgan, който може да погледнете сега, ще видите очакваните възвръщаемости от различните пазари и активни групи. Най-добрите резултати се очаква да бъдат постигнати от китайският, европейският и японският пазар на акции през идните 10-15 години. Това се дължи на ниските им днешни оценки, които ниски оценки предпоставят за по-висока бъдеща възвръщаемост. От страна на пазарите на акции с най-ниска очаквана печалба са големите компании в САЩ – US Large Caps. Японският пазар, за пример, вече реализира огромни печалби, както може да погледнете и на тези две статии. Аз и моите последователи в платените ни групи обучения печелим вече доста от тях. Затова не се бавете, регистрирайте се днес в сайта ни invesco.bg, за да се докоснете до безплатното ни съдържание и обучения там. Линк ще намерите отдолу в описанието и с това приключваме видеото.